Около 50 души блокираха главната улица в Русенското село Червена вода тази вечер в знак на протест срещу засиления трафик, преминаващ през селото. Пътят е част от републиканската мрежа и през последните седмици там се наблюдава интензивен трафик на тежкотоварни автомобили. Причината е, че улицата се ползва като обходен маршрут за тировете заради ремонта на Писанския мост. Живеещите на улицата се оплакват от непрекъснат шум, невъзможност за почивка, напукани стени и пропадащи зидове, влошено състояние на пътната инфраструктура и повишена опасност от създаване на предпоставки за катастрофи. Хората са излезли на протестен митинг във връзка с много интензивното движение през селото. Може би нашето село е едно от малките села, от малкото селище, където целият поток върви през самото село. И сега особено, както го натовариха, съвсем вече се натовари и според мен се очаква да ни прогнозирам зле, може би ще станат и катастрофи и някакви неприятности. Жителите на Червена вода, това не е начин от 10 ден, откато пуснаха трафика. Искаме околовръстен път. Преди да пускането на трафика, движението си беше кошмарно, както си натоварено. Винаги си натоварено. Значи през Червена вода минават средно 200 автобуса. Само автобуса говоря. 80 автобуса, от които са наши. В смисъл такъв спират в Червена вода като задължителна автобусна спирка. Просто кошмарно е тук за живеене. Къщите се напукаха, оградите пропадат в зависимост от участъка от терена. Много лошо, много лошо и затова искаме и ще настояваме среща с министъра Лиляна Павлова, евентуално, или Бойко Брусов, който може да дойде от тях двамата, за да види ние в какъв кошмар живеем и тук в Червена вода. Жителите на селото представиха подписка от над 140 семейства, които настояват за решение на проблема. Те поискаха и конкретни мерки, сред които околовръстен път, ограничения за скоростта и камери за наблюдение. Най-належащо според тях е преасфалтирането поне на участъка, преминаващ през селото.